Зад се колкото е добра. Надявам се да сте останали доволни. Риболова просто беше много труден. Най-съобразителен се оказа Мариан Лозев, Шиманото. От първо място ли почва? Браво, Яно! Който в последния час успя да изкара 3 риби с общо тегло 15 кг 550. Браво, Мариан! Браво, Марианчо! И доказа за всеки път, че е майстор шаранджия. Браво на момичето, браво! Браво! Това е моята жена. Немайте сте заедно ми връзва винаги. И да прави През по-често. цялото време му диши Наско. За мен е чест да съобщя, че той е на второ място. Браво, Насе! Браво, Раско! За много кратко време Наско израсна в добър риболовец. Браво на сесия. Сори, Насе, че те тупнах. Нищо, аз искам да кажа, че всичко, което знам, го знам от него, така че... Давай, Ице, давай нататък, стил си фамилиар. Така. Браво, момчета. Снимам На ви. трето място Бошката. Клуб къде му давах с нощи. Браво, 11 Ако не беше 260. изпуснал две риби. Купата трябваше, че е по-голяма. Май да, ама... Нищо важното, че е от Русенското езеро. Тя ще е такова. Тя ще е за оперативчи. Русенското не Браво, момичета! Сега ще съобща до 6-то място в форума, като да направя резултат, ще ги съобща до край. На 4-то място е Стелко. Браво. Браво, Стелко! Браво, Стелко! Къде го отига? На 5-то място е Олег. Айде де. Айде отиваме малко. Това Стелко. Айде бе. Браво, малки. На 5-то място е Олег. На 6-то е Владо Биндер. Ами аз. И за най-голяма риба отива при Мариан. Браво, Яно! Ма всички купил, бранеска! То жена ми е страшна. Да напомпате гумите! Много натежа колата. Имам две специални купи за най-малките участници. Един стимул. Пак ли не съм аз? Винаги да... Браво! Браво. Това, момчета, крайните резултати ще ги публикувам до вечера или утре. Като ги сметна, горе Кирия, ти си фактически идваш на 7 место. Просто сектора беше с много риба.